Здравейте, аз съм Павлина Бонева и съм творчески директор в рекламна агенция на Smart. Завършила съм образованието си в Германия и съм работила за глобални брандове на пазара там. Агенцията Smart работи за клиенти като IKEA, OLX, Billa и UniCredit Global. Ще се радвам да се видим на предстоящия курс дизайн в маркетинга и да поработим заедно. В курса ще научите как се създават въздействащи рекламни кампании по реални маркетингови стратегии, как се работи по творчески бриф и какви са основните дизайн техники за различните видове комуникация – имиджова, продуктова и тактическа кампания. Ще имате възможност да работите за реални клиенти на българския пазар. В края на курса ще придобиете три основни умения – как да създавате силен визуален образ по дадено маркетингово послание, какви са основните дизайн техники за различните канали на комуникация и ще можете да боравите умело с типография и колажи. Обучението за всички, които искат да научат тънкостите на дизайна в рекламата и имат основни познания в Adobe Creative Suite или по-точно Photoshop и Illustrator. Очаквам ви скоро!